Здравейте на всички, казвам се Християн и съм част от екипът на Агенция за икономическо развитие Варна. Днес ще ви покажа приложението на Данипол от Roots проектът. Това е една дигитална платформа, която има за цел да събере на едно място природата, дървената архитектура и традициите по поречието на Дунав. Това всъщност е дигитална платформа, която събира на място всички локации на нашите партньорски държави по проекта, които са 12 на брой. Така ли? Добре. Така, това е началната страница на платформата. Тук имаме една дигитална карта. Всъщност нашата цел беше не да създадем просто вебсайт, а една дигитална интерактивна карта, която да представя всичките тези локации по един така добър, приятен начин. Приложението, както казах, е доста лесно за ползване, както на компютър, така и на телефон. Тук може да си навигирате през тази карта. Това са всички локации. В момента в платформата има над 50 локации, които са добавени. Като България участва с няколко ключови локации за Варненският регион. Това са Аладжа манастир и Побити камъни. Тук надолу може да си филтрирате съответно по държава. Всички локации са добавени в няколко основни категории, които виждате. Културно наследство, занаяти и традиции, активен туризъм, събития, които подчертават културния характер на регионите. Всяка локация си има и вътрешна страница с повече информация за нея. Карта съответно, снимки, информация, видеа. Тук направихме една много интересна интеграция, която дава всички хотели, които са най-близко до тази локация, с цел туристите да имат по-подробна информация, къде могат да отседнат. Също една доработка, която направихме, много интересна е, че вече, аз извинявайте, че така се въртя малко, но добавихме опция всеки един потребител, включително и вие, да може да добавяте такива локации в платформата. Тези локации, разбира се, първо се проверяват от администратор, дали има добре въведена информация, дали снимките отговарят, имат авторско право и така нататък. Цялата процедура следва и този много лесен темплейт с няколко поленца. Като идеята е просто да покажем красотите на Дунавския регион и на Дунавският маршрут. По повод проектът беше изработено едно промоционално видео, което е доста интересно, понеже в него сме включили близо 30 локации с видеоматериали към всяка една локация. Сега ще ви пусна много кратък отказ от него, само да видите. Видеото всъщност може да го намерите в официалният канал на програмата. В началото на видеото представяме информация за проекта, след което даваме и конкретна, точна, ясна информация за всяка една локация, с много кратка история, интересна от всяка една локация. Така че заповядайте да се включите в този проект, да го разгледате и да го промотирате. Благодаря ви.